Емца с моторен танкер Амалтия със специализирано оборудване две бързоходни лодки. Висше военно-морско училище Никола Йонкова пробойната. Отправено е искане за медицинска морска администрация, главна дирекция аварийно-спасителна дейност. Център за спешна медицинска помощ Бургас, Медицински университет Варна, както и към предоставената от ЕМСА система. Едно изключително важно учение, в което участват преди всичко военноморските ни сили, но в координация и с сухопътни сили, и с военно-въздушни, и с специалните части, както и с нашите партньори. По-спокойна съм за сигурността и суверенитета на морската ни граница и на Черно море. И в ситуация, в която само на няколко стотин километра от тук има бойни действия, нашите войни са на своя пост, за което искрено им благодаря. Чисто военната част на учението премина така, както очаквахме. Корабите изпълниха всички поставени задачи, успяха да тренират съвместно, подобрихме нашата обща подготовка, отработихме нашите процедури, които са заложени в документите на НАТО и още веднъж потвърдихме готовността на военноморските сили на Република България, заедно с нашите съюзници, да осигурят безопасност и сигурност в нашите морски пространства. Получено средството за радиолокационно наблюдение на кораба, тяхното приоритизиране и изстрелкаване на оръжието и физическите средства. Изпълнението на ракетна стрелба от два кораба по една въздушна цел. Организиране на последния етап от противовъздушната отбрана на кораба. Стандартни видове артилерийски стрелби, както и повишаване на практическата. И Турция, командване на ротационен принцип от офицери от всяка